Пенсионерите вече могат да проверяват онлайн актуално състояние на изплащаните им пенсии и добавки. Услугата е достъпна на сайта на Националния осигурителен институт. Справка за актуално състояние на пенсионер може да се прави с персонален код, който се издава от Националната агенция за приходите. Ето какво споделиха имащите право да се възползват от тази услуга старозагорци. Аз не ползвам интернет. Хубаво е. Хубаво е да се инвестира, обаче нямаме интернет. Децата имат и ние нямаме. И затова... На 75 години към интернет. Кому ми трябва мене? Трябва да се взема пенсията и да сплатя консумативите и което остане. Възрастните, не нашата възраст, по-младите пенсионери може, но възрастните не биха могли се оправят. В тези времена е необходимо, защото има много млади пенсионери и военни. Той по-младото поколение, по тези по-възрастните не биха се оправили. По-добре да си караме ние под старите методи, да не се объркаме с новите технологии, защото те не са лесни. От началото на месеца е достъпна и друга електронна услуга, насочена към пенсионерите с постоянен адрес в страни членки на Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Швейцария, както и в държави, с които България прилага международен договор в областта на социалното осигуряване. Услугата заявяване и промяна в начина на изплащане на пенсията от лица с адрес в други държави е безплатна. Чрез нея всеки осигурен човек, който живее в някой от посочените държави и получава пенсия по българското законодателство, може по електронен път да избере или да промени начина, по който да му бъде изплащана тя.